Персонажите, които присъстват във всички групи на Пес понеделника, задължително има младоженци. Песечката невяста много красива тази година. Невястата съпруга на старейшината. На кръстовете на всички кукери, на песеци, на бабугери обикновено има жанове, с техните звуци се гони лошотията. Гонят се злите духове, гони се лошата зима. Една уникална двойна маска има в широколъшките песеци. Нещо, което изобщо не е характерно за Родопите, жена да си носи мъжа на гърба. Това не може да се случи в Родопите и никъде в България. Качената маска или двойната маска символизира покорството на жената към мъжа. Би казала ускинде. Широколъшките песеци извършват няколко движения. Те изравят с пътилките злите духове и ги съсичат. Освен това извършват символично заораване. Ето това е знака, с който извършват за... Не, изробиха злите духове и сега ги съсичат. Старейшината много смело командва. Не знам дали ни казах, че песечката невяста е негова жена, тя е бременна. Символизира връзката между земята и небето, между земята и слънцето. Злото се изгаря в този запален огън. Знайте, че всички тези празници са свързани с фирми, таговенти, с празника Прошка. На този ден обикновено се гори злото, палят се огньове, се прекачат освен това за здраве.
вас, които всяка година посещават Песен ден в Широколата, забелязват, че широколъшкият състав е изключително подновен. Има много млади хора. Сега, забелязвате, че има впрегнати песеци, които извършват заораване. Старейшината засява с жито, а отзад песеците с пътилките заравят житото. Един от песеците обаче притежава демонична сила. Предупреждавам песечката невеста да се чува, защото знам какво би могло да последва. Един от песеците уби песечката невеста, но той няма да остане ненаказан. След малко работа, с което заораваха, ще бъде направено на бесилка. На тази бесилка злостовника ще бъде наказан. Злосторника вече е хванат. Сега ще бъде качен на шиника. Ще бъде обесен. Опа, айде! Главата му е откъсната. Сега той ще бъде заставен да съживи песечката невеста. Започва да мърда песечката невеста. Явно ще бъде съживена на всичкото отгоре. Нещо друго се случва. Песечката невеста роди. Господин кмете, честит нов жител на Широка лъка. Току-що се здобихте с бебе от песечката невеста. Заради това, че злосторника съживи песечката невеста, той ще бъде пощаден и главата ще му бъде обърната обратно. Благодаря на домакините от Широка лъка. В промеждутъка